Здравейте всички, здравейте Minecraft, аз съм Хиоризър, това е епизод 2 от Minecraft Single Player 1.7. Това вече е трети урод, който ще правя, понеже отново ми се бъгна урода, селска гадност, просто тъпка свет. Хубавото е, че сме на Minecraft 1.7 релиз, смисъл пре-релиз, обърках се. Това е последния снапшот преди, защото да не знам вече дали се води снапшот. Преди официалната версия на 7, така че е време. Така че, може би е добре. Урод не има трети урод, сидът съм си го избрал, много як, ще го оставя в описанието, ако ви мързи да пишете. Ами, мисля, че трябва да се получи сида, ако не се получи фейл. Но пак ще се игра на него. Сида е нещо като долина в Extreme Hills, там бе много красиво място беше и затова реших да се го избера. Нали, моля, нали, без хейт. Правя го за да е по-красиво, за вас да ви кейт повече. И да, общо това е. Ще го кача в описанието. Надявам се да този сит, който гледах. What the fuck? Омага. О май гад. Тук има гора. Тук трябва да има Extreme Hills. О, yes! И ето, че сидът работи. Сидът определено работи. Вижте, просто това място е уникално. Вижте тази долина. Сега, като малко повече успея да се развия, ще ви покажа. Самият... Ще ви покажа отгоре. Вижте тази долина е огромна. Тук има някакъв плейнс. Ето го. Minecraft 1.7. Да, вижте, в момента пише, че е Minecraft 1.7. Така, видео сети. Пак съм успевам. Правя се фейс, така. Но уникален си да просто, наистина. Сега трябва да тръгна към гората. Няма смисъл да се правя снапшот на този. На спауна, защото просто днес няма да се подвизавам тук. О, шит. Започва да ми лагва в момента, защото се ги рейтват уродите. Ето това е една новост. Вече всяко дърво ще си има собствена текстура, защото преди знаете, че текстурата като сложи дърво примерно е така, отдолу. Всички дървета изгледаха един същи, вече не е така. Може би някой от вас, ако са гледали клиповете. Да, то по-скоро е клипът на Boeing, може би са разбрали това. Обаче за сега ще трябва да се задоволим с Fast, защото се генерейтва урода и все още. Значи този... Кой беше това? Pioneer. Ще си го кажа. В момента съм в Forest Hills. Странно. Pioneer е доста красив. Доста красиво на цвете Pioneer. С това и ще си го задържа. В смисъл ще си го взема и това да може да взема. И ето имаме към Extreme Hills, където ще е нашата барака. Там ще си направя и естествено. Там ще направя нещо в скалата. И като барлога с честро, вътре е смеска. Само да не съм написвал. Да, съм написвал. Изи. Ще играем изи. Аз имах някакво предположение, че написвал, защото така обаче така и така съм тука. Ще трябва да се направя крафтинг тейбъл. Много пръчки. Така, един меч, да поизтребим малко крафки. Ракети са да имаме и така. Време да започвам. Крафки, много съжалявам, но сте вкусни и на мен трябва да се прави манджа. Много се изли. Ето това ми е спално, всеки ще даде един снапшот. Скриншот. Толкова пържолки сега.
Абе, аз като се замисля, няма да избира всички правилни тук от плейса, а ще си оставя естествено няколко и ще ги бридвам. Така, защото може би с това ще се изхранвам. Така, време да потеглим към Екстревиуса, който мисля, че е нататък. Там е коне, мисля, още в началото видях, че има коне. Ще се направя на тричанка, то много гадно ми изглежда мъглата. Надявам се, че в тази посока. Ето го. Просто изключително величествено място. Уникално. What the fuck? Тук имаме и водопад. Просто това място е уникално. Place to base of Extrevиус. Уникално е. Дали по-нататък мога да се направя нещо като... Не, въпреки че не е точно това, което си представя, но просто е уникално, уникално. Сега обаче аз, както се сложил, ще загубя гората. Ето, добре, ще се установим също гората, защото не мисля, ще да я губя така върна от поглед. Ето тук ще си направя жилището. Този шугаркейн ще го взема преди да съм направил. Това е горичката. А пък... О, интересно изглежда тревата. И... Абе, често казано, все още не знам къде ще се установя. Не съм си харесал нещо, кой знае какво. Така малко дърт, само да трябва да премахна водата в къщата ми. Все още не е къщата ми, но бъде. Значи това място ще го разработя. В смисъл, този сит аз не го избрах, съответно той ме израдва много. Ще го разработя, за да се превърне в един невероятен сит. В случай, че не забравя да го отворя в описанието. В случай, че забравя да отворя описанието, може да ми напомните в коментарите да ви дам сида, ако и вас е кефи. Защото мен нещо много ме радва. Не се направя уникален сид. Всички тези графики харесват много. Може би ме подкрепят за избора на къща. И ето тук. Полагаме първата копка в новото ми жилище. Бяха се, бе? Стори ми се чух скелет. Окей, това го изчиствам. Да, чувам скелет прелен. Ау, стара... Така ще е то, ще лагам. И ето тук започваме. Новата къщурка. Охо, намираме ико. Идеално. Ти си спечем пържолките. Това ще го изчистим. Ще ми се даде нещо по-малко с повече дърт. Сега ще обера кола, пък ще измисля къде ще живея. Защото това определено е в окончателното място, където ще пребивавам. Защото просто не ми хареса толкова много, просто ще се обера кола в момента. Пък в случай просто, че ми хареса, не намеря нещо по-удачно, ще се върна тук да живея. Така май започва да се съставлява, което ми е добре.
В смисъл, не знам колко почва се тъмнява или просто аз съм много навътре и става тъмно. Но в вас случай е лошо, че не намери ковце наблизо. И всъщност аз не знам много какво в този сит, просто видях тази, така да се каже, долина и веднага си такова сида. Дори не съм го приглеждал на... така, да съм се го пускал на креатив да го прегледам. Тук що виждам факт какво да се играе този сит. Кирката ми се щупи да обирам кол, което значи, че би трябвало да съм събрал доста кол. 26. 15. Имам чувство, че тази кирка се чупи прекалено бързо. Този кол не мога да се го позволя да го изгубя. В момента е много рано в самото ми развитие и просто е задължително да имам кол. До вече започвам да се дразничи толкова много. И ето, че накрая може да свършва. Да. Сега, време е бързо иззема тази пещера, защото всеки вече се стъби и аз не искам да остана тук през нощта. А дори като се замисля, че ме тук до гората. Ето това местенце ми хареса доста повече. Като се замисля, точно така ще направя. Тук ще живея. Ще поизчистя така под мен плейнсът и това ще бъде. Ето тук ще е моето. Тук ще пребивавам като за начало. Ще е нещо като често, ще се направи сградки. Но като за начало ще се живее тук. Окей, свърши ми кирката. Така. Окей. Ето така. Така, бързо ще се правя една кирка. Стол, естествено. Ще се правя още крафтинг тейбъл. И очевидно ще трябва да се правят две врати. Може. Бързо. Така. Вратите. Так и так. И готови сме. Така. Ще се прави и две печки. Така. Готово две печици. Окей, сега. Време за торчове. Тук ще са торчовете. Така. Какво друго трябва да се прави? Определено трябва да се прави един стол меч. Още малко торчове, за всеки случай. Това сте просто. Ще си изпека пържолите, които намерих. Така. И мисля, че ще започна да си завеждам малко барлогата. И тук ще определено ще е доста дърво. Но към момента просто когато нямам никакво дърво. Тук ще бъде доста поизчистено, ще има доста дърво. Ще по-напая и до тук. Ето така. Опа. Тук ще трябва да има пайвани. Така. Изключително опасно в момента съм тук.
мисля, че така е добре. Тук пак торча. Ще трябва да си спра саунда. Какво да направя сега? Айде да си това, ще си спра кава в саунда. Така. Чудя се дали да скипна. Да, ще скипна малко, ще дай една пауза, като се поразвия повечко. И ще се върна, когато съм се развил. Съм събрал дърво, примерно, нощта е минала, примерно. И съм си разширил барлогата. И мисля, че определено ще направя така. И ще се върна с това. И ето ви готови с абсолютно всичко. Нека да погледнем как се получи всичко. Да, това е моята колибка. Доста якичка. Тук сложих това пайони или пиони, не знам как се произнася. Така сложих ето така, ето нагоре. Така, изключително много ме кеф как се получи. Аз съм очаквал да се получи толкова готино. Направих си лек честрум. Тук честове, тук са двойни честовете. Крумно ми най-идея да ги подредя ето така. Навътре има още един блок. Всъщност спестя място. Даже имах намерение тук да ги правя по същия начин, само че нямам трапет честове. И не мога. Тук има четвърта чест, защото той май не се видя, но тук има четвърта чест, който се закрива от тези. От стълбичките се закрива четвъртия чест. Изключително ме радва да се получи. Тук сложих така, нали, малко. Става да се получи, някак по-бързо да изглежда сегаш. Много съм доволен да се получи, наистина. Може да го казвам 15 пъти, но си е вярно. Тук отгоре мисля, че трябваше да фиксвам нещо. Да, ето тук. Много помня, много помня просто. И като цяло ето това е къщата. Тук също не съм се навесал. Тук са честовите. Тук е кабелстона, лек кабелстон имам. Айрон нямам никакъв. Просто отидаха доста кичици. И аз не съм ходил скоро. Направих се една мина, намерих пещера, тя се оказа доста малка. Имам две легла, оказа се, че и там в Extreme Hills има... сега ще видим. Има... такива... Сега... Така ли ще се садваме? Дай ми тролваме. Там виждате овце. Ходих, остригах и така. Цялата работа, също друго мога да кажа. Меча ми, виждате, че почти съм го ползвал. Убих. Единственото нещо, което съм убивал, беше крави, а другото XP го имам от събирането на... От събиране на колбе. Да. И така, общото. Няма да спирам епизода, по-скоро ще даря пауза. И може би ще събирам материали и ще започна нещо като
Не знам какво. Нещо като или конюшня, или ферма за уид. Но най-вероятно ще я побра тук някъде окраската, ще посади дървенца. Ще си види, ще направя някаква конюшня импровизирана. След като събера обаче материали. Но не, конюшната ще отложи за друг път. Ще се направя някакво поле там с жито и ще си украся тук малко. Ще направя тайли около къщата. И ще се върна, когато съм събрал естествено малко материали, примерно семена, дърво, мърво, сапленги, маклинги и така нататък. И да, ще се върна с малко. И ето ни отново. Тук малко така съвсем леко украсив. Сложих. Това тотално забравих кога го сложих, но малко по-отдавна го сложих. Ходих малко да покупая, защото не ми стигаха рудички. Тук сложих тия слапища. Двата. Събрах 36 лапис, 17 аран и само 16 кол. Обаче сега ще отида само набързо до минута. И без това май ми трябва малко такова кокър да си гробя дървета. Обаче тук има доста кол, който не съм брал. По-долу има доста кол също. Бати кефа. В момента съм стигнах до 11 лева. Тук също има кол. Тук също има, там проверявам дали няма някой диамант. Уви, нямаше диаманти. То тук се дървам да някой. Ето тук, където не съм освещавал. Не съм осветявал по-скоро. Да не имало... Общо така. Значи трябва да сме нататък. Да, тук сме. И още доста кол не взех. Но това ще се промени. Просто сега с стонките много бавно се отберат. И ми се занимава. Бла бла ла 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 ла. Тук имаш пещера. Тя е напълно обратна тази пещера. Обратна моя грешка. Така. Относно декорацията, смятам ето тук, може би ето това. Да го спусна някакси надолу като река. Ето тук. Но проблемът е, че в смисъл не знам къде ще свършва тази река. Ето тук да имаме една река и това ще е тъпо. Много тъпо ще бъде. Обаче сега като се замисля, ще го направя. Ето така. И да. Сега време да си взема айрон. Тук някъде няма ли крафт? Ето. Така. Омага. Така. Омага. Бък. Така точно.
Сега само да дойда да приспа. Ще подписам... Да, разбрахте. Така, надявам се, че може да се спалва някой скелет тук из гората. Не. Да много, защото нямам храна. Да не съм ходил да си взимам и крави, смисъл да ги убивам. Дърта ще го взема, защото ме доста сега. So. Абе, доста може да ми помогне дърта. Така леко нормален вид да му сложим. Ето така дори. Сега, може би виждате защо дърта е толкова полезен. За точно е такива дейности. Да. Сега как трябва да карам до някъде. Окей. Бързо ли да си купая за безкрайен източник? Той без това става. Ето вече става безкрайен източника. Окей. Така. Репица. Така. Опа. Готово. Ето така. И сега готово. И ето ще намерим излезе телефон, за който ще ударя на пауза и ще се върна, когато съм приключил с разговора. И ето ни от тук отново готови. Така. Сега. Така. Това е малко cobblestone. Тук cobblestone. Малко по-нагоре ще е гривъл. Така. Ето пък сега не мога да поставя мушрума. Ще е готово. Тук горе ще поставя тук.
горе-долу се получи. Тук някъде да стане. Така. И аз имам всъщност доста запаси от горе-долу, не от... О, аз сега като се замисля, аз още съм спощавам Sugar Canes. Какво е така за окраска? Ще последното. Къде да пише другото? Ето. Да, това ще е някаква за някаква окраска, Sugarcane, тъмън. Идеално се получи. Друго сега, това дърво трябва да порасне, задължително. И ще се наложи да го кастри, ако не остане хубаво дърво. Ама, какво да се прави? Ето, така е готово. Сега, какво друго мога да добавя? Мисля, че нищо. Все още не съм експлорвал като... Имам предвид като тук около мен, просто самите байоми. Значи виждам, че има доста кол около мен. Тук в едната, там долу, нали. Мисля, че го виждате. Е там. Тук. Там горе има. Ето там горе има. Ето там горе вижда се. Значи аз в момента виждам и още по-нагоре, но вие някак да го видите. Заради мъглата. Така, предполагам, че може би се уведе. Там също има кол. Поне кол няма да се тревожа. Така. О, ето, че порасна дървото. О, ес. Идеално. Високо дърво. Просто не съм смещал за по-хубаво дърво. Така. Следващия епизод, може би, ще направя ферма за кравички, която ще видим къде ще е. Тук отгоре ще даде една конюшня, тук ще флатна почти всичко. Ще даде една конюшня, може би няма да е следващия епизод, но ще има тази конюшня. Обязателно. Така. И мисля, че е готово. Доста красиво се получи с дървото, с всичкото. Ето бараката, доста красива. Кефи ме лично мене. Може би за добро е било, че ми се е бъгнал стария урод. И мисля, че това като за първи епизод е добре. Доста дълго време като цяло продължи, заради, така да се каже, заедостта ми. Бях доста заед смисъл. То след това вече остигам трети ден. И... Остигам по трети ден. Просто, да, това е. Общото. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, ако ви харесва това, което правя. Скоро ще има нов епизод на Survival. И... Общото, чао!